Добър вечер! Утре над по-голямата част от страната ще бъде предимно слънчево. По-значителна ще е облачността в западните райони, където на отделни места ще превали. Минималните температури ще са между 7 и 12 градуса, максималните между 20 и 25, по морския бряг между 13 и 17. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Над планините облачността ще е значителна, като повече слънчеви часове ще има в източната част от страната. На места, главно в масивите от Западна България, ще има краткотрайни превалявания. В Западна и Централна Европа, както и в южните райони на Скандинавския полуостров, температурите ще се повишават и на много места там ще е по-топло от обичайното за периода. В отделни райони на източна и северна Европа ще има валежи от дъжд. Краткотрайни превалявания се очакват в южните райони на Италия и в западната половина на Балканския полуостров. На Пиренейския полуостров, във Франция, северна Италия и централна Европа времето ще бъде слънчево. У нас четвъртък и петък на места ще превали краткотраен дъжд в отделни райони, придружен от грамотевици. В петък в страната ще нахлува сравнително хладен въздух. Дневните температури ще се понижават. В петък при вечер облачността над по-голямата част от страната ще намалее и в събота ще бъде слънчево. През деня ще се затопли и максималните температури ще са около 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!